това време се запознах с едно момче във Фейсбук, фотограф на моя възраст. И започнахме да си обменяме снимки, да си коментираме, да си даваме мнения. И един ден, може би около 2 седмици след като се бяхме запознали, той ми каза: ей, искаш ли да дойдеш в Казанлък и да ходим да снимаме на Бузлуджа? Аз изключително много мечтаях да снимам зима. Ама не като онази зима тук по морето с 2 снежинки и сухия студ, а яката зима с мъглата, която просто замразява миглите ти. Онзи студен въздух, който като влезе в дробовете те кара да се чувстваш истински жив. Точно това се и случи. Не ми трябваше много време преди да купя билета за автобуса и да се кача, без да му мисля много. И сега, като връщам ретроспективно, си казвам: може би това не е било най-разумното нещо, да отида при почти непознат на 16 години в друг град, може би, но аз много харесвам максимата, че в края на живота си човек съжалява не за нещата, които е направил, а за нещата, които не е, за рисковете, които не е поел.